летъринг по принцип? До сега правили ли сте такива заглавия? Използвали ли сте типография като варианта за заглавие, за балончетата, за текста, за тези неща? Правили ли сте? Сега ни се налага много, ама като цяло да сме... Тоест не сте разработвали ваш личен летъринг? Само заглавие и по-опит, като за игрите, които... За менютата, които казвам. Да, точно за менютата. Като заглавие. Ще да ви предложа, ако имате нещо готово да го разгледаме в момента. Добре. Може би това е Мортън. Това може тези, които са за играта сега и... Аз имам едно, което е за една стара моя игричка, може после да... Да, ако искате, може да изберем подходящ шрифт за менюто. Може. Мога след лекцията да ви събера някакви шрифтове, които са с безплатен лиценз, ако искате, тъй като съм в Телеграма, мога да ви пратя отделно заедно с презентацията. И има още два ресурса. Единият е шрифт, който се използва най-често в американските комикси, който Верго ми прати, и другото нещо е малко по-задълбочен поглед върху летъринга. Ако искате, може да го отворим после на лаптопа. Да започваме. Бях тръгнала да се представям за тези, които не ме познават. Кристияна, докторант и асистент на Радимира по типография по шрифт и се занимавам с първи и с втори курс. И отделно в момента всъщност водя ни лекции в Американския колеж Архус и говорим за основни неща, свързани с графичен дизайн и правилни упражнения, така че това е нещо доста близо до това, което правя. Летърингът и типографията. Виждате, избрала съм един фон на квадратчета. За тези от вас, всъщност само ти, знаеш, че първо шрифта се чертае на квадратчета, защото типографията е малко по-академичен поглед върху буквите. Тоест там имаме една много по-строга анатомия, така наречена, и всички гради си имат място, имат си отделна дебелина, могат да са, хоризонталните и вертикалните могат да бъдат различни дебелини, да има ос или да няма ос, това вече го решава типографът, докато летъринга е малко по-свободен прочит на буквите. Там е малко по-илюстративно, малко по-артистично и вече има някаква насоченост, т.е. това много силно добавя към комикса като цяло. Общо взето летърингът е изкуство и техника на проектиране и позициониране на текста в комиксите, в графичните новели и в други визуализирани разкази, като това не включва само писането на думите, но и създаването на техния облик, т.е. всяка дума си има някакъв характер, не е просто изписана. В случая, това не е най-добрият пример, както вече забелязахте, има и грешки в разредката и общо взето не е много представително, но по-нататък съм ви подбрала по-интересни мотиви, върху които може да дебатираме. И общо взето летъринга си взаимодейства с илюстрациите, за да предаде по-силно послание. Тоест емоцията да се усили и също така да се улесни ритъмът на разказа, т.е. динамиката на историята, тъй като шрифта има значение за това колко бързо четем. И така може да го запомните най-лесно. Тоест буквите са едни актьори, които върху това платно или екран или хартия просто разиграват театър. Тоест ние нямаме никакви други ефекти, имаме само визуални елементи, с които боравим. Ние нямаме звук, но трябва да придадем звука по някакъв начин, чрез визуални средства. Разбирате ли го това като идея? Да. Звучи интересно. Да. Общо взето всяка буква си е отделен актьор и ни предава някаква емоция, някакво послание. Звучим като хорово изпълнение, където всяка един трябва да издаде определено. И те умело трябва да предадат някакво състояние. По-нататък ще разгледаме различни варианти. Като разбира се, да, както казах, в типографията има правила, но в летъринга може да си позволяваме да ги нарушаваме с артистична цел и разбира се умерено. И първо е доста добре да знаем основните правила, преди да тръгнем да експериментираме. Също относно пунктуацията, поне в типографията, доколкото аз съм запозната и съм правила типографски плакати, може да си позволим да нарушаваме правилата и с пунктуацията. Тоест, ако нещо не ни върши работа композиционно, може да махнем някаква запетая, точка и така нататък. Или да я увеличим като размери, зависи вече от целта на нашето произведение. Да, тук всичко ясно ли? Тоест всичко, което стои добре, може да го използваме. Рисуване с букви. Общо взето, да.
компонентите на летаринга в комиксите специфично. Тъй като летаринг е малко обширно понятие, това е просто модифициране на вече готови шрифтове. И така може да го разгледаме. Може да си вземете готов шрифт и да му дебелявате страните, да му правите различни серифи по големина, да ги заобляте. Тоест, оттам нататък вие сте артистите и имате едно готово тяло, което вие си персонализирате според вашата идея. Къде може да намерим летаринг в комиксите според вас? Това вече го казвам. Най-често заглавията. Да, в заглавията. Това са самите логотипи. Да. В балончетата най-често тези, които служат за комуникация, там най-често се съдържат репликите на героите. Като от дизайнерска гледна точка, значи формата, размерът и разположението влияят най-много на възприемането на речта. Тоест, знаете, че по-заоблените балончета са за нормален диалог, по-назавените искат да предадат някаква по-резервна емоция, като викове, крясъци и така нататък. Облачните са за мисли, т.е. тези три точици, които са прекъснати, т.е. това прекъсване също ни помага визуално да разберем за какво идва реч. Т.е. не е толкова плавно, но по-спокойно. Точно както върви мисълта. И другото важно нещо за балончетата, което най-вероятно се сещате, е, че то сочи към този, който говори в момента. Т.е. тази опашка, която виждаме, е насочена към героя, който говори, иска да предаде неговото послание. Друго, за капшените, за самите заглавия. Използват се за разказ, мисли или фонова информация. Тоест полетата, които не са в облачета, поправим ако грешам, те са едни такива по-правоъгълни, по-квадратни. Там се разказва някакъв наратив, който не е от първа... Да, ако има разказвател. Да, това е или пък героя, ако сам си наратива. Разсъждава си някакви неща, да рефлектира. Сам се разказва историята, нещо такова. Да. Те са въгъла и са по-долу. И са малко по-различни като шрифт, също може да, ако искате да акцентирате върху нещо. То това е фонова информация, по-второстепенна. Като, да, както казах, те са правоъгълни, квадратни и са вече отделни от балончетата с реч. Като имат и различен стил от останалите букви и цвят за яснота. Понякога се налага да контрастират. Та, общо взето това може да ги разграничите, че не става дума вече за пряка реч. Тоест е вече преразказана или вътрешния монолог на самия герой. Другаде къде може да намерим летаринг, малко по-интересни букви. Много популярно. Звуковите ефекти. Да. Тези, които представят звуците в историята на бум, тряс, пау и така нататък, вие се сещате, като те са много по-динамични и смели, интегрирани са в илюстрациите за още по-силно визуално въздействие. И най-сериозната част, която ще разгледаме по-нататък, е за заглавията и логата. Тоест целта е да предават идентичността на комикса. Всеки комикс има отделна тематика. Или отделна глава. Като стилово са съобразени с темата и с тона на произведението. Шрифтовете могат да бъдат неформални, официални, игриви, по-напрегнати. Това е в зависимост от жанра на комикса. Като към дизайн трябва да бъдат четливи, последователни, да съответстват с жанра. Например, по-изчистените шрифтове са за научна фантастика, тъй като става и за наука. Ръкописните стилове са за по-лични истории, защото има малко по-персонален допир. И да, ролята на летаринга в разказването на историите също е много важна, т.е. от психологическа гледна точка вече, за ритъма. Тоест, както споменах по-рано, контролира скоростта на разказа и голямата разредена текстова площ забавя четенето, тъй като има много разстояние между самите букви. И това автоматично ни кара да четем по-бавно. Тоест, може да се използва като за някаква специфична цел, ако искаме да направим ретроспекция или да забавим времето на каданс. Като плътният текст пък ускорява погледа ни, т.е. особено ако има някакъв сериф, той много добре изчертава един ред от типографията. Знаем, че серифите, поне така се смята, че очертават един ред, по който минава много по-бързо. И съответно, ако го няма този сериф,
някакси се забавя действието, особено ако имаме така проточена дума с много междубуквено разстояние. Да. На те как се струва това? Не бях замислял за това, но като се го представя на шрифт визуално, да, има доста логика. Тоест те забавят това пространство. И точно по тази причина този надпис летеринг ви подразни, защото е просто много несиметрично. От емоционална гледна точка, стиловете на шрифта, размерите и формите на балончета също предават емоция. Например, пещерещ текст или леко размърдани листоте, с големи отдебелени букви за вик, изобразяват емоции като ярост, страх, и малко по-различни. Тона на типографията също допълва настроението на сцената. При по-остри букви се създава някакво напрежение, плавните букви са по-скоро за романтика и за по-такива любовни истории. И визуалният поток напътства окото на читателя плавно между панелите. Тоест това е много важно при комиксите. Като гарантира, че историята е лесна за проследяване, т.е. че ще задържи вниманието на читателя и като всяко едно произведение, то цели какво да бъде привлекателно, за да може да те... Няма проблем, че да те да в началото. Следващата ни точка е интеграция вече с илюстрацията и как летеринга си взаимодейства с самото изображение, което създаваме, тъй като комиксът какво се състои от изображение, от текст, от този така наречен летеринг, който допълнително илюстрира. Той трябва да е в абсолютна хармония с илюстрациите, без да ги доминира или да се сблъсква с тях, или пък да е безкрайно различен от стилистиката на изображението. Трябва да изглежда като естествена част от сцената. И ако типографията избираме, чисто от типографска гледна точка, ако избираме да бъде съобразена с изображението, тук самия летеринг може да стои и самостоятелно като произведение на изкуството, тъй като той сме отделни цветове, отделни текстури, отделни сейки. Както споменах, подходът е много по-артистичен. Разположението на текста е критично важно също, за да не се закриват важни детайли и това може да ви е полезно в абсолютно всяко нещо. Тоест композицията е много важна и при нареждането на таблата, които ще правите, и при всяко едно произведение, с което се захващате. Тоест тези балончета, които слагаме, е добре да не закриват безкрайно важни части от илюстрацията. Пак могат да застъпват някакви неща, нали не е казано, че трябва да са безкрайно отделени, защото пак така се късат от целостта, но трябва да внимавате какво искате да акцентирате като автори. Все пак. Вие решавате къде да насочите окото на зрителя и фокуса, общо взето. Във всяка една картина, във всяка една рисунка, скица, абсолютно. Това са неща, които ще ви бъдат полезни в дизайнерската ви практика, независимо към какъв вид дизайн сте се насочили. И друго важно нещо, да е в графичен дизайн има за негативното пространство. Това предполагам ви говори нещо. Negative space. Да. Ефективното използване на празните зони също е много важно. Тоест ние с празното пространство може да кажем много. Тоест не е нужно всичко да е безкрайно наблъскано и уплътнено като формат освоено. Добре е да има места, на които читателят да си почива и окото може малко да си почине също, тъй като се пренатоварваме с визуална информация, особено когато става дума за комикс. Са доста силно стимулиращи допълнителните рецептори общо взето. Е добре да има почивка. Също така се подобрява четимостта на текста и се създава някакъв баланс в панела. Няма смисъл да правим комикс, който не е достъпен за хората визуално. Тоест, ако ви е интересно вече за тази материя, ви стават принципите, биха ви свършили много голяма работа, ако се заинтересувате да прочетете малко за тях. Сега няма да говорим за това, но общо взето са психологически принципи, просто човек как възприема информацията. Композиционно, визуално. Да. Другото нещо, което е важно, за цвета и за контраста. Те вървят ръка за ръка. Теорията на цвета и контраста. Цветът на текста трябва да контрастира с фона на балончето. Това също е много важно за четимостта.
за по-добра четимост, като същевременно съответства на палитрата на комикса. Тоест, ако ние сме си подбрали една цветова палитра, е добре да се стиковаме към нея. Тоест да не вкараме твърде много нюанси, твърде много, защото допълнително се стормозява окото на зрителя. И вече персонализирани стилове на летеринг. Някои комикси са направени с ръчно нарисувани текстове, за да се създаде някакво по-органично усещане, малко по-персонализирано от автора, уникално усещане общо взето, което съответства с естетиката на илюстрацията отново. Тоест, вие може да си направите нещата с на ръка или хибридно да използвате таблети, смесена техника. Не знам вие как работите всъщност. Изцяло дигитално, изцяло на ръка? Мисля, че или смесено? Различно вече за... Повечето май са дигитално. Има много малко, които работят изцяло на ръка. Повечето са дигитално или смесени. А тези, които работят изцяло на ръка, какви инструменти използвате? Тук ме... Аз правя... Последния комикс беше за един конкурс там в Варна и те ни осигуриха материали, акрилни боички и аз си ползвах маркери. Имам предвид инструментариума, който си използвал, т.е. писалки, четки, четки и маркери. И шаблони също може да използвате. Не съм ползвала шаблони, измислих си го както ми дойде вътре, ама хубаво е, да. Да, как ви се струва, тъй като рисуването на ръка иска малко по-голяма прецизност и последователност и много по-голямо внимание, тъй като грешките не са под контрол взети. Аз малко по-експресивно рисувам и общо взето наблягам на цветовете. В смисъл, когато нещо правя, нали, пак си правя детайли, но използвам повече цвета, за да допълня нещо. Да. Само не като толкова детайлно. Добре, това са от към материали, значи, както казах вече, писалки, четки, линии, разни шаблони. Това са допълнителни специализирани инструменти, които предполагам може да си купите, ако имате желание да работите на ръка, но това всичко го има и дигитално, защото ако използвате там има съвсем реалистични неща. Другото нещо е софтуерите, т.е. това са дигиталните инструменти вече. Аз използвам Adobe Illustrator, Photoshop, CorelDRAW също много добре се справя между другото с чертане на букви, за създаване на типография. И за летеринг не съм особено сигурна, тъй като е малко по-експресивно. Но това са специализирани инструменти. Друго, което съм ви извадила, FontForge. Това лично аз не съм го ползвала, но може да го разгледате, ако ви е интересно, за по-персонализирани шрифтове. И общо взето процес е, работи се с слоеве, има настройки на разстоянията, кърнинг, между буквеното разстояние, това е термина кърнинг. Прилагане на ефекти като стенки, контури и общо взето, когато работим на ръка, демонстрираме някакво майсторство. Всички артисти, които създават ръчно всяка една част от текста, просто са майстори в това нещо. Но дигиталната революция все пак няма как да избегнем, даже трябва да се насочим именно към това, тъй като е много по-екологична гледна точка, към ресурси. Се правят нещата много по-ефективно, последователно, с набор от персонализирани шрифтове, т.е. вие си ги добирате, теглите си ги, плащате си ги, ако са платени, това ще е много важно да се внимава. Някои шрифтове са достъпни за комерциални цели, други са само за лични, т.е. ако вие си правите табло, може да си използвате какъвто и да е шрифт. Ако вече правите произведение, което се продава и вече се тиражира и се носи в библиотеката, тогава е добре вече да си закупите шрифта или да си направите ваш собствен. Като на база това, което вече сте си харесали в интернет, може да си го изтеглите, да си направите собствено заглавие, но да го модифицирате, тъй като иначе се води като плагиатство и има случаи, в които пишат имейли и питат защо шрифтът е използван без да е платен, но вие може да си го отправите, така да се каже, малко по-интелигентно. Като за вдъхновение имам предвид. Ако нещо много ви хареса, но нямате $200, може да се вдъхновите от усещането за шрифта. За просто епохата, в която е създаден, за каква цел ви служи и така нататък. Рисуване, да. Да. Имате ли някакви въпроси до тук?
общо взето предизвикателството в летаринга е да се постигне баланс между художествения израз и ясното разчитане на текста. Тоест това е най-важното нещо. Ако нещо е просто красиво, то не ви служи. Винаги трябва да има някаква функция и функцията в случая е да бъде достъпно и лесно четимо. Така че едното за сметка на другото няма смисъл да го правите. Винаги върви като в комплект. Трябва да се чете и да бъде визуално привлекателно. Не може да правим просто готини работи и никой да не може да ги разчете след това. Затова е добре, колкото и да експериментирате, винаги да се връщате до някакви правила, все пак подпорни точки, за да може да ви функционира заглавието, както се предполага. Също така, от към пространствена гледна точка, поставянето на текст в малки зони без претоварване на илюстрацията. Тоест, много внимавате с иерархията на шрифтовете, тъй като имаме на заглавие, имаме текста в бълънчетата, текста в другите панелчета, които са непряка реч. Всичко това трябва да е добре посъразмерено едно с друго. Тоест не може всичко да е еднакво голямо или еднакво тежко. В случая най-важните неща са в логотипа, той трябва да е най-голям, след това са тези по-експресивни звукови ефекти, така наречените, и вече този налетия текст в бълънчетата е най-малък и вече ако има някакви други детайли, те съвсем трябва да се свият, за да може все пак, както казах, да има negative space, бяло пространство, което все пак окото някъде там да си почива и просто да има добра хармония между цялата композиция и тъй като художниците, бърчици най-вече внимавате за всичко това, за баланса, за контраста с цветовете, т.е. не е лесна задача да се направи един комикс и летаринг. Да, ти казваш, че имаш опит в създаването на летаринг. Ами, аз си измислявам това, което съм правила, които ги рисувам на ръка, си ги изписвам на ръка. Или се вдъхновяваш някакъв вече? Не готов, изписвам се, имам определен начин си изписвам буквичките, ми харесва, но предпочитам да ги направя на компютъра, да си ги оформя. Искам добре да работите с скица, това вече ви е пределно ясно, че най-добре е първо с ръка да ви мине мисълта и моториката на ръката е много по-различно нещо. И аз просто искам да видя как мога да си направя мой си текст, щом другото са води плагиатство, да си направя мой си летаринг. Може да си направиш, да, зависи колко ти дълго заглавието. Не за заглавието, за самите балончета. Заглавието аз го модифицирам. Да, това, което бихте посъветвала е първо да се планираш много в тази материя, първо да копираш вече готови неща, за да усвоиш принципите. И то да се избираш подбиране, нали, да са правилни шрифтовете, върху които работиш, за да може ръката да свикне и след това вече да експериментираш колкото решиш. Но така се мисля, че е ръчно да си... Да, изчертаваш ги ръчно, просто... Не знам, ние правихме капиталис. Да, и го правиш докато не го научиш на изобщо взето. И след това вече пък да неща. И другото важно нещо е културната адаптация, т.е. промяната на летаринга за различните езици, посоките на четене. Това вече най-вероятно е ясно, тъй като ние четем отляво надясно, няма култури в които това се случва на другата страна и тук вече се променя композицията. Да. Това също е добре да се вземе предвид и цветовите палитри също, различните цветове в Европа значат съвсем различно нещо в Азия, например. Така че това също е необходимо да го разучите преди да издавате ваш собствен комикс, нали, какъв е таргет и по-скоро целевата група. По-скоро българи и европейци, може би на български и на английски. Да. Да, двоезично. Общо взето, като финал на това, което имам да ви кажа е, добрият летаринг може значително да подобри качеството на комикса, т.е. не го пренебрегвайте като важност. Летарингът е толкова важен, колкото и самите ви умения по рисуване. И общо взето, консултирайте се с писатели и други художници, това би ми посъветвала. Просто ако имате приятели, които са задълбочили в някаква тема, просто работете в екип. Защото всяко нещо си иска майстора и не всеки е толкова добър в типографията, има хора, които не са толкова при рисуването и за да се случи един комикс, нали, вие работите в екип, общо взето. Както си говорихме, американците, нали, как
както не само и европейците. За да се създаде един комикс, много рядко един човек прави абсолютно цялата работа. Нали? Това говорим за много частни случаи, където вече си се доказал по някакъв начин и игнорирам такъв в България, защото много често правя това, но говоря в Америка, примерно доказал се по някакъв начин и ти дават някакво собствено заглавие или пък ти решаваш да направиш собствено заглавие. За това е малко кофти от една страна това, че се налага в момента деца вика всичко да си го правите вие, защото, както казахме, има си един човек за рисунки, има си един човек за инкинг, има си един човек за цвят, има си един човек за летеринг, има си после редактор. Това са хора, които са специализирали в тая насока и сега малко е кофти от тая гледна точка, защото вие ще трябва да го свършите всичкото, не се вика, но за това и е клуба, за да има такава общност, където може да споделите и някой да ви помогне, дори да не е част от вашия комикс. Дори да не е част от клуба, даже. Разбира се, вие като правите комикси сами, ще научите сами за себе си какво най-ви харесва, къде сте най-добри, къде може да задълбочите и оттам нататък да си имате базови познания във всяка една сфера, тъй като не е излишно. Човек може да бъде доста всестранно развит, но просто всяко нещо иска майстор наистина. И е добре да експериментирате, за да намерите кое е вашето нещо, къде точно в какво направление ще сте насочени. Това нещо отново се прилага и в графичния дизайн, като се разработва една концепция за правилната идентичност и в игрите, знаете, работи се в екип и всеки се схваща с нещо. Тоест няма как да си типограф, дизайнер и да разбираш от анимиране на обектите и 3D и всичко това. И накрая нищо. Макар че тук сме от всичко специалисти в българите. Да, много неща. Економична, финансова, бюджетна гледна точка и най-добре всеки само да си прави нещата, но пак няма да е такъв въздействащ резултат, ако всеки си е майстор в нещо, не трябва да направите един общ проект. Да, това общо, взето искам да ви кажа за летелинга и сега съм приготвила една презентация от 20 на слайда, която може да разгледаме в момента. Да видим нагледно това, което си говорихме в момента и за иерархията в шрифтовете, и за нарушаването на някакви правила, и за въздействието. Тоест, тук какво имаме? Тук е добре запълнено пространството. Виждам между Лото и Ато пространството при Fairyland. Ато буквално влиза в пространството на Лото. Да, тук имаме заигравка с буква А, имаме една спирала, която ни говори за нещо магическо. Имаме игра с цветовете и също така забележите гредите на шрифта. Колко дебели са горите хоризонтални греди. Другото, което е I hate, е в блоков шрифт и е доста по-тежък от това, което виждаме отдолу. Тоест там има някакво олекотяване в буквите, малко по-феерично, малко по-магическо и фантастично, докато I hate е твърдо I hate. Fairyland. Да не може да си го илюстрирате в главата как звучи шрифта. Просто като го гледате и си мислите на ум как би го отличил това нещо. Да, освен това, те са и дебели буквите, за могат да дадат още повече сила. Да. И са на доста по-тъмна подложка и като цяло това затвърждава мнението на главната героиня, която мрази тази страна, която е попаднала вече, как си е мечтала да отиде там и за мен всичко иска да се върне обратно. Тук какво имаме? Тук имаме доста по-елегантен шрифт. Първо малко екзотическо с високите гриди. Да, тук имаме малко повече мистика, магия, зли сили. И имаме доста по-елегантна опашка на ръто, малко по-голямо С, на който се акцентира просто тази елегантност. Това е доста класически шрифт. И имаме също така интересен шейдинг, нямаме един тон, ами имаме някаква преливка в цветовете. Тоест много имаме някакъв
някакво като, не знам, като златен ефект, едно осветено по средата. Което отново е малко по-класическо от това, което гледахме в момента, което е доста по-детско всъщност. Виждам, че лилото е съвсем леко килното настроение. Да, има наклон. Интересно е, вижда се и в цето. Но забележете как са проектирани, примерно А и Н, как са огледални едва ли не. Самите им гради, хоризонталните. Също са тази, която е по диагонал на N, тази, която се пада хоризонтално на А. Общо взето, това е добре да го спазвате като еднотипност. Да няма разностилия просто, като проектирате нещо сами. Тук какво имаме? Пак свръхестествено и магическо като тематика. И тук е включена част от костюма на героя, който допълнително говори за... Но като шрифт, каква е разликата между тези двата шрифта? Единият е доста по-подреден, другия е някак сплескан, все едно всичко... Кое е? Този ли е подреден? Да, този е по-подреден, доста равен. Тук всичко е навсякъде. По-елегантен е този, а този е малко по-експресивен. Както виждате, имаме накъсвания, малко по-голяма острота на моменти. Но в същото време пък е объл на места. Това тук, то е ясно, той е вдъхновен от самите цветове на героя и от неговата личност, тъй като това е един доста блокващ, буквално направен от стихли. За какво ще си говорим тук? За силата и здравината на... Буквално предадени. Да. Буквално, да, илюстрирани. Предава солиден вид. Също и е триизмерност, което го прави хем да е буквално плотче. Тук има перспективни съкръщения, които по-нататък съм включила в един от слайдовете, доста по-засилено перспективно съкръщаване, което придава динамика и бързина. Също го създава да изглежда като по-голямо фото, всъщност е. Не се на ние го гледаме отдолу и той е по-висок от нас. Тук какво имаме? Тук имаме общо за калиграфска четка и напомня малко на азиатските иероглифи, които се правят с четка на ръка. Да, малко монашеско. Или колкото знам, нали, аватар там са... И като цяло азиатските дизайни са доста по-изчистени от нашите, те са много по-лаконични, малко по... Нали, залага се на празното пространство. Всички да. Да, пак иначе отдолу Всичкията са различни от гледна точка на това колко е дебела средната града, т.е. хоризонталната града. Или дълга. Дебелината на всяко А като цяло на аватар. изглежда се едно направено с едно. Да, точно както сякаш първоначално направено един вид, може би традиционност, има разлика. На играта е направена на ръка, да. Да, тук е нарушено правилото. Обикновено, ако искате да създадете нещо по-елегантно, ще използвате едно и също А, докато тук вече трябва да предадем някакво движение на ръката. Затова може да си позволим малко по-дълга пачка на Р, също така да балансирате дебелината на А отпред и общо взето да затвори така композицията. Тук имаме пак малко буквално обяснение, става въпрос за арчер, нали, за стрелец. Тоест имаме мишена в А, какво прави впечатление точно от В H има стрела, точно така. По-изчистене, по-объл, то се акцентира лекичко така на този детайл с машината и този шрифт няма толкова подробности, за да може да бъде по-четим. По-четим, да, и доста по-право в целта, общо взето за какво става въпрос, не да толкова игриво, като тук. Макар че за калиграфия също изисква изключително малко прецизност и точност на ръката и да не трепери, така че може би стрелец и калиграфия е едно и също. Даже ако не се лъжа, са ги търсили сред стрелците в Азия, като са намирали, като си имали калиграфия. Да, тук казахме мишената, казахме стрелата. Тук какво имаме? Стилизация на самите букви, която се загатва, че става въпрос за зомбита, малко по-мичет име на места.
по-леко размит, така като... Напомня на кости, също така, като ако си загледате. Се плътна на зъбите, да. Отгоре и отдолу на А и нали, самата буква е направена като кост, което е много забавно. Има много като звук при изписването на буквите. Шум. И О също прилича на някаква спирала, т.е. като хипноза. Не на мен така ми е. Направо като портал ми изглежда. Да. Причалва. И отново при Z и при S имаме доста засилена завъртулка. Тук какво наблюдаваме? Тук наблюдаваме една много силно илюстрирана заглавна буква, като в приказките. Значи, той ми напомня, както примерно в начало Библията, тези, които са Библията илюстрирали там. Старите книги. Да, с главната точно. буква. Приказките го надават така с главна голяма буква, която е много силно илюстрирана и пъти по-голяма от самия текст, даже може би половината страница още. Прилича на викингско. Да. Да, това е хем илюстрация, хем буква. Функционираща буква, четима буква, която обаче е доста по-декорирана и доста по-голяма. Прилича на мостика на носа на корабите. Точно така. Да, напомня на скандинавска митология, просто задава тона на самата тематика, дракони, скандинавски мотиви. Тук какво имаме? Тук има малко по-футуристичен прочит. Си по-робот, някакво от фьючър. Да, има доста повече метал, от блясъци. Почва се като баш. Просто повечето заглавия са, как да ви кажа, като го видиш, дори да е написано нещо друго, а не името на героя, и си кажеш, това е този. Разбирате ли? Някак си като го видиш, крещи и просто е направено да е свързано с самия герой, защото Лобо, не знам дали го знаете. То даже прилича. Той е такова, на DC Comics един Bounty Hunter е такъв, като Space Rocker е буквално. И може да видите, нали, отата, примерно са гуми, тези металическите ефекти, нали, перфектно описват самия герой, като го видиш. Това е малко по-ретро стил на шрифта. Както и самата история. Насочва и да, именно ретроспекция и просто самото действие се развива в миналия век. И Като джукбокс. да, общо взето. Като в първата буква виждате с хартиени елементи от героя. Това също е много готино да го правите. Иначе върху това, което каза, ако нещо друго е изписано в шрифта, примерно аз Хари Потър шрифта, каквото и да прочета, винаги ще го разпозная, че на Хари Потър. Точно заради характеристиките, тези остри светкавици, това просто каквото и да прочетеш, знаеш, че става въпрос за откъде е здесь всъщност. Да, това е перспективно съкръщение, като виждате нагоре се свива, т.е. ние как се падаме, все го гледаме отдолу. Тоест, малко по-супирия идва. Има и тези остри елементи, които излизат отвън, често се когато е било мокро, боята просто се изместили настрани. Някак се го прави като една обща линия, като свързващ елемент. Именно. Да, това е доста пикселизиран шрифт, като се добавя пак усещане за времето. Тоест, шрифтовете ни говорят за епохата, в която се развиват действията. И това е едно от основните неща в типографията, че всеки шрифт си носи своята епоха, в която е създаден. Например, антиквата, готическите шрифтове, те си имат собствена епоха, собствено звучение, собствени характеристики. Тук в случая са пиксели, което означава някакво развитие в бъдещето. Тук става въпрос за малко по-безгрижно, фантастично, малко по-силно. Теско, въображаеми приключения, плюшени играчки и така нататък. Виждате колко са по-свободни, бъцата са различни. Ето е много по-преувеличено. Хоризонталната му средна града е доста по-издължена от обичайното. И в такива по-детски неща може да си позволявате малко по-голяма експресивност.
все едно са пръчици, които са счупени и са наредени по някакъв начин. Много наивно звучат. Другото нещо, за което се използва шрифтовете е именно за въведение. Той си вита, както виждате, с по-голямото I, за въведение в някаква история. Звуковите ефекти са, които споменах по-рано. Тук също имаме звукови ефекти. Може да го направим малко по-проточено, малко разтегнато. Това са измислени езици, които виждате разгулки, точици. Това също добавя към историята, ако е необходимо да правите. Да, забележете тук как е изписан текста. Каква е формата? За какво ни говори? Тези заобления при К, при G, при N отгоре. За серифите, да. Да, серифите. На мен лично ми изглеждат като на овални, с такава форма. Създава се усещането за метал, без да го чуваме. Тоест, ако запомните нещо тази лекция днес, това трябва да запомните, че всъщност без никакви други средства ние предаваме емоция, звук, някакво послание, защото като визуални артисти не разполагаме с истински звук, ние трябва да го пресъздадем чрез точно тези средства. Това полуфото, който се вижда едва леко загатнато отзад. Не е нужно всичко да е много крещящо, експресивно, за да прави впечатление. То е положено в много добро негативно пространство, насред равния тон отзад и достатъчно много се чете и се дава илюзията, че нещо съвсем мимолетно, съвсем един и вече го няма. Точно защото е по-ситен шрифт. Ако беше малко по-голям, ще ви отвърда много. И последно, те могат да се направят и като част от самата илюстрация. Ето това вече е малко по-трудно. Както виждате, това зеленото по средата, как едва ли не се слива с обстановката. Тоест, ако не е в контрастен цвят, няма да го видим изобщо. И това също трябва да го съобразите. Да, ами ако нямате въпроси, нещо, ако може да допълниш. Няма смисъл, че беше доста изчерпателно, даже... Прекалено май. Не, аз изключително съм очарован. Даже аз не знаех някои от тези неща, така че благодаря точно. Ако имате някакви питанки, сега е въпроса, сега в момента. Мисля, че ви даде доста така манджо за мислене. Храна за размисъл. Точно така. И както видяхте, доста е важно, според мен лично и за зрителя, е доста важно да акцентирате на логотипа, на заглавието. Какво ще е, защото все пак аз лично, когато бях малък и когато бяха наредени комиксите на щанда за вестници и така, освен картинката, която доста често я закриваха, защото бяха наредени един върху друг и се виждаше само заглавието. Естествено, ако не знаеш примерно някое заглавие, като герой, ти хваща винаги около това. И дали съм дал пример с Spawn, където е. Малък като видях, винаги това ми е харесало, че като видях черепчето на Ато, си казах, това ще е някакво много яко. И така успях да убедя тогава родителите ми, защото все пак вътре има страхотни
не гадори, бих казал, но има и така disturbing работа. Да. Така че може по-нататък да направим нещо конкретно свързано с заглавията, да брейнстормнем. Може да се направим работилница просто нещо такова. За леттеринг. Ако вече имате готови идеи, не знам къде сте стигнали с комиксите си, но ако вече имате концепцията и всичко и иллюстрациите, може да си го направите в последния... Все пак е хубаво за самото табло, където ви казах за историката. Е хубаво да е някакъв готин шрифт, да не е сега Times New Roman от Word написано. Да, това въобще не го ползвате за заглавия при никакви обстоятелства. Не само за заглавия, но и за самия текст, нали? Просто да го наберете на Word и да го пляснем просто там, нали? Трябва да е нещо по-фенси. Нали? Да, аз точно. Знаеш ли, че Comic Sans е супер подходящ за хора с дислекция, именно защото те няма как да добъркат буквите, защото всичко е супер неправилно. Построено, няма почти никаква анатомия. И съответно, даже те се разработват в момента такива специализирани шрифтове за дислектици, които са пак визуално привлекателни, но има някакви, да кажем, оптически компенсации, перспективни. И иронията е, че нали, Comic Sans, откъде идва? От комикси, там се използва най-често, нали? Има вариации, естествено. Ако е Sans, значи ако е с стили просто по-объркано, според мен, романия с грозни. Да, но това вече трябва да натрупате така визуална библиотека, като разглеждате различни заглавия. Като станете прота, Comic Sans със сигурност може да включите адекватно в някаква. Има такива артисти, които го включват в дизайните си и по-пиво си и така нататък. Сега въпрос. Комикса дай някакъв беше, който ми го даде на път. Той с какъв шрифт е? Какво? Комикса на Vision, който ми даде да чета. Джак Хериган. Да, Джак Хериган. Така. Неговият шрифт време на време бъркаше просто наичър. Не знам дали защото е наблъскан в малко пространство и става едно натрупване. Ти не го носиш, защото нямам Джак Хериган. Но най-вероятно е този класическия, който го използват Artline. Че издава. Но ще излъжа, честно казано. Аз, да си призная, до момента не съм си замислял чак толкова за шрифта, докато чета, но пък винаги съм знал, че е голяма част от самата история и, както казах, и заглавието. Тази презентация ще ви я споделя в Telegram, заедно с още един-два линка и ако намеря някакви ресурси допълнително мога да ви изпратя. За шрифтовете. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете. Да, ще ти пратя комиксчето, защото искам да го продължа, то не е продължено, ама дигитално искам да го продължа и да кажеш мнение, защото той е рисувано шрифта, съм си рисувала на ръка, ама ще го правя дигитално. Той смяташ да го правиш хибридно или изцяло да го дигитализираш? Не искам да го дигитализирам за следващо, защото много то не че дигитално се няма да е играчка, ама по-чисто ще направя така. Иначе с буички, смоливчета оставам следи. Да, това е лошото нещо, че един път като го положиш вече не можеш да ги стриеш, докато дигитално можеш да си правиш абсолютно всякакви модификации след това, без да имаш белек, така да се каже. Да, не искам да правя така дигитално по-достъпно. Видях, че на някои комикси е кърсив, на други е по-прашев. Да, леттеринг. Как въздейства? Да, как въздейства. Необикновено дизайна на планините шрифтове създава чувство за някаква скорост. И ако забелязваш на някои логистични компании, на iPhone, например, как е лек на плани, т.е. експресна доставка, по същия начин създава усещането, че се движи в пространството. Добре, това е всъщност единствен полезен. Заменето за играта. Не, реално то при нас е даже доста стъпично. Но това е полезно за комиксите, защото
реално пак ще може да се даде. Искате ли да ми пратите на Телеграм да ви видим за играта, докато е тук? Надявам се не те задържа. Презентацията да. Аз сега да си викам, защото... Имате ли нещо... Имам само моето количество. Може ли като се превърна вкъщи, ще може да пратим? На този момент... Аз имам от Инстаграм това, което сте направили. Може ли да разгледам? Да го намеря. Не, той бе губен. Аз ще го... Откъде? Стигна. Когато бяхме тук за... Къде ме кара да го пратя, да го направя за 5 минути? Не бе, къде трябваше да го качи в Инстаграм. Да. Тук го има и в Инстаграм, вярно. Добро утро. Трепач. Къде не сме? Аз не знам. Като няма къде, Ние трябва и да пишем, за като да правим. В периода разбрахме, че има въздействие, така че ако го... Какво отваряме сега? Това е заглавието на тяхната игра. Чувствам срам. Защото са направили. Да, само да не забравя да ви благодаря, че присъствахте в петък и съжалявам, че трябваше така да изместваме срещата, да. Не е много интересна лекцията. Даже да е хубаво всеки нещо да се фасцинира, ама в последствие ще Ето грешката беше, че не съм ми предупреждавала да си носите някакви неща, пък и то в последния момент ми хрумна, защото си мислех, че няма да мога да стоя един час, но като гледам натам километр. За следващия път пишете ми в Телеграм, не съм много, но най-вероятно ще съм. Как ти беше? Кристияна в Телеграм може да ме намериш. Има някакво група. Да. Там може да лично да я пишете. Окей. Добре. Представете си сега играта с две Това на думи. кого е горе-долу с 2-3 думи концепцията? На тях тримата. Така. Като цяло на целия курс, ама те само те. Добре, с какво става въпрос? Така. Става въпрос за един завод за как да го кажа, биомеханични същества. Изрази. Да, реално се създават армия. В първата половина на 20 век се развива. Общо е за военна техника завода, но се освоява за тайни експерименти с хора вътре. И това е общо естетиката цялостната на играта. Стелт играе. Ще има роботи, ще има и биомеханични хора. Да, изглежда доста по някаква причина соц, може би, защото причина на бетон. Много монументално изглежда, само се задмухлява по-бой за тази как да нарече? Биомеханични чудовища, точно. Реално ние Ако е за роботи, предполагам, че ако му направите някой друг блясък ментален, би било добре. Добре, да. Ние споделихме ли, че е соц? Аз мисля, че не сме. Реално е точно това. Казах, че е първата половина на 20 век. Да, не уточним. Да, казвате къде. Това всъщност е правилно, не съм соц. Да, защото Малко като завод, едно такова много идеята ми беше с... бруталистично ми изглежда просто. Тук го виждам в мен. Значи Габи добре се е справила. Като бетон, не знам. Добре. Да, това е идея. И напъхванията, допринася за това бетонното. Ние май повече от това, за жалост, не може да покажа. От към шрифтове. А какво мислим, ако е с перспектива? Сигурно ще предадете. Да е дълбочина. Много тежко ще стане, защото гредите са една. Защото много букви, много думи. А то какво... Извинявайте, че забравих. Какво беше ферум? Фейката желязо и морком смърт. Ферум също е. Ферум е желязо. Да, това е химичен елемент, не желязо. Да, окей. Просто цялата дума се означава желязо.
Желязна Мортум е... Да. Много желязно. Реално. Мен е човека желязна. Винкел. Първо това е голямо мък, което е, не знам, имам чуш, че е леко по-различно от оригиналното му. Пропорционално ли формирано ли или сте го разширили? Мисля, че е разширено. Май механично се го раздърпали, но то не пречи. Което, да. В случая, не ме дразни толкова много. Другото, което ни минава през закъла е, че имате 3 розета, които сте изпуснали да ги използвате като зъбно колело, сте го сложили зъбното колело в ното. Това беше последната критика, която получих, но не съм правила нищо след това. Тези диагоналите на мът, което е голямо, нали, накрая, може да ги направите още по-засилени, както е на първото и така няма да се забелязва, това ще го дръпна. Аз по-скоро искам да кажа, че като е голямо мът, вие сте го с shift така разпънали, деца вика, и гредата, вертикалната става 2 пъти по-голяма, защото остане. Ако ще е голямо, трябва да бъде с същите пропорции по зубова, вертикала и диагонал, просто да е по-голямо. Да, с това но малко трябва не да съответства, познайка. може пък е това, дето ви казвам, последствие да стане да не е добре, да се върне обратно към това. Може да разшири още повече шрифта, но това не мисля, че ще бъде проблем. Еднакви ли са дебелините на хоризонталните и на вертикалните? Само при M има такова. Трябва да се наследи. Трябва да са еднакви, защото аз взимах готов шрифт и просто го модифицирах. Да, аз виждам, че е готов. Това е същия шрифт като на мафа е едно. Интересно. Аз друго си мислех, между другото, че ако променят, демек да не го правят, ако променят арката на мъто да стане по-голяма и ще заприлича на този Арката на мъто. Сгъвката. Ще заприлича на този знак прабългарски ли беше? Y, да. Y и двете и двете страни. Така че демек не. В България ли са развили? Не са развили. Не е определена държава, реално. В нашия регион. Добре, региона. Иначе за разни шрифтове и такива декори в фабриката им препоръчах да видят тези соц фабриката белите. Не знам дали ги знаеш. Където Соц фабриката. има соц табели в фабриките, където са окачали. Те мотивационните табели. Разни мотивационни. Всяко е бомба в сърцето на телевизора. Примерно. Не точно такива, но примерно може да загатва, защото все пак Русия и тези работи откъде сме ги взели според нас по времето на соца. Не сме си ги измислили. Вероятно са ги много и Раша. Да, това е в плаката, особено в пропагандните плакати и политическите внимания. Да, също това ви казах, навсякъде може да има разни пропаганди. Да, Това ни е основните идеи, за да може да не... Супер, значи много добре сте беше използвали нещата, да се усети, че става въпрос за този регион, то това време и естетиката. Дали някой друг си носи нещо? Евгений. Аз не съм го пипал, но съм го правил в Нищо, Инстаграм. ще го видим. Сега със сети. Той беше ми пратил, това му е за комикса. Къде ми нещо? Аз не знам дали ще му бях. Да, лично си го пратил, ето го. Сега ще го пуснем на голямо. Може да увеличиш само нещо. Да. Така, той ще ти каже каква му е идеята, каква му е концепцията за комикса, пък... Концепцията за комикса развиват се хората в бъдещето и създават изкуствен интелект. И този изкуствен интелект започва се появява това разбиране, че хората са вирус на клишето. И изпраща един отряд от хора, които са много възможно най-добрите, които имат бранша, за да намерят хикс планета, която интелект не ги лъжи, че е спасението. Те отиват, не успяват, връщат се и нямат контакт с никой от Земята, което идва от
жаргонната дума, нали? Много години минават. Да. Пътуването в космоса е много години. Така интелектът той вече ги е заличил повечето хора на Земята, нали? Те се връщат, нали, след много години на Земята и всичко е различно, когато се опитват да осъществят контакт с базата им, нали, няма никой, което идва от жаргонната дума DDR. Начало идеята беше точно това въздуха да го колкото се може по-малко въздух да има в шрифт, нали, да е свързан с DDR. Да, но тук това ще я да питам, че не виждам да има много въздух. Шрифта? Ами, Air, примерно, виж, AI и R, колко нямат никакво пространство да дишат, и това ще да се посъветвам само една идея да ги улекотиш там, само на Air, и да си стои така малко масивно, но Air да е една идея по-леко, да има малко повече въздух и да се улекоти самата дума и така да става въпрос за въздушно пространство. Ще стане компресор. Да, и ще имаш повече въздушно пространство по самите букви, които си е в услуга на идеята в случая. Иначе ще да ти кажа, много ми харесва как стои бялото върху тъмното. За другия вариант също. Черно върху бяло, но с сянката долу, която се пробва, малко ми се... Да, то доста се губи. И друго е станало и това са някакви пръски... Кой гледаш? Е това... Да. Това е долу. С мишката. Да, малко по-ми се къса, но ми харесва това как стои. Ако направиш на тениска, със сигурност си началото би било много яко. Другото долното, това е експеримент. Просто мърдах разни неща и едното влезе, другото се получи едно бяло пространство. Това е готино. Тук с перспективата, с сянката, но пак, ако можеш да го направиш бяло върху черно, тъй като въздухът е прозрачен, атмосферата не е много малко по-транспарантна. Това можеш да го направиш отзад ценно с перспектива навътре и съответно изчезва в пространството. Да. Както в перспективата знаеш, че малките елементи, далечните елементи всъщност ги правят малко по-малки, малко по-приближени, точно заради това натрупване на въздух, полупрозрачен. Той е прозрачен, но не изцяло и създава такова по-избелено изображение. Така че супер. Много стабилно ми стои, много ми харесва. Този вариант специално бял върху черно. Аз сега ми хрумна, защото като видях. Какво мислим за както беше на I Hate, примерно Dead да е съвсем различно и Air да е друго. Някой беше предложил, че прилича на ядрена глава. Да. Възможно може да се направи за игравка. Говорихме ли за също и за Air? Просто това да го лекотяваш малко. Пак да има това наклон, нали, пак да е по-стеснен отгоре, на тези гради са по-широки надолу, но малко го прибери, отпуши това пространството тук точно. Тук може да си позволиш една идея да го раздалечиш. Една идея не знам какво значи точно от твоята глава, но... Да. И тук за сигурност да го лекотиш още. Малко по-тънко да стои. Иначе за друг шрифт не знам дали има смисъл. Ако този сам си го направил, задържа го. Да. Запази ето това тежкото тук. Много е като чук, не знам, много допада просто. Важно да спомена, че сега сече, освен че DDR за заглавието, защо е толкова припрям, много ранния драфт концепция на комикса беше на Земята да няма въздух и да са с скафандри. И затова няма въздух между шрифта. Това съм го навел. Но нали, сякаш вече се е поизменил към тази ситуация, която преди малко обясних. Ще е по-време с тези начини, които... Може да пробваш варианти. Както логата, нали знаеш, някои лога просто се свиват в responsive дизайн. Тоест, ако ги гледаш от мобилно приложение, само с една иконка. Ако ги гледаш на монитора на голям екран, са целите заглавия с шрифта и с всичко, на целия логотип също се вижда. И пак е разпознаваемо, така че може да пробваш различни тежести според ситуацията. Да, добре се справил със сигурност. Ако направя един вариант, който Air да е
разпънат, т.е. да стане правоъгълен лейаут на цялото нещо. Тоест, тук отдолу искаш да го плътниш цялото това пространство и да ти стане като един правоъгълник. Да. Мисля, че даже е нещо като идеята, която Вергил предложи, да е с два различни стила, като на Ерленд. Не знам, на мен така ми допада Air да е по-малко и D го смачква една идея. Тоест пак имаш тази идея за липсата на въздух. Тоест D просто го компенсира, толкова не толкова се набива на очи, особено ако го улекотиш. Все го смачква, но то пак е въздушно и пак си върши работата на въздух. Запази го така пък и, нали, както казахте, като гръмнала бомба, тази група, която се получава накрая. Така че визуално много добре си справил, според мен много малко му трябва, за да финализираш. Пък след това може да му правиш корекции до безкрайност, но в някакъв момент спри просто. Защото художникът трябва да знае кога да спри, преди да го преработиш и да го съчпиш. Така че това с скафандъра, който казваш, тези облите елементи тук ми допадат, нали, като кръглия скафандър. Просто пространствата. Това е единственото, което ако искаш, може да ми го пратиш, като го коригираш. Да го видим. Просто го вземи така и рисувай отгоре. Ако искаш да го коригирай, си го рисувай с бои отгоре. Ще си правя копия и с сиви копия при нашите проекти. Така ли учат по принцип горе в желе, който ми пъхадава. Да, това е доста... Това е методиката на тренинг. Окей. Аз ето това беше първата част към комиксчето. Аз това съм го виждала някъде. Това беше носила и преди. Да, и оставих за клуба. Иначе то не е довършена историята. Ама идеята е, нали, едно момче отива на почивка заедно с баба си и дядо си. И там се запознава, нали, с внуците там, на приятели на дядото на бабата. И се среща случайно с едно момиче, дето сърфира на плажа и се разбират следващия път, пак да излязат. И в последствие се събират, нали, да играят. Той иначе е някакъв заребен на компютрите, заради и да къснат малко от това. Искаш това да модифицираш? Ами да, искам, смисъл, че някакъв такъв стил си правя за заглавието, нали, сърбийски. Някакво прилича. Първо, явно трябва да говорим за предпечатната подготовка. Много важни неща се изрязват винаги, когато приготвяш нещо за печатане и предвид, че трябва да си ставиш едно пространство сантиметър, преди си къде печаташ, всяка печатница си има собствени изисквания. Ние трябва да ги попитаме предварително. За изискванията? Да. Сега ще го видим как ще стане. Ако искате на едно място да ги печатате, аз мога да се свържа с тях да се питам. На едно място със сигурност. На тебе? Просто съм много дипломите ми работи и всичко това пречествала. Почти всеки ден ходя там. Аз мислех, това другата ми идея беше друга да говоря с нея. Евентуално, защото са студенти, бла-бла-бла, може да стане. Те са събират няма по-лично отношение. Ако предварително говориш на някакво по-лично отношение, някакви такива... Да, от тази гледна точка основно, да. Те още се събират сега, сприятеляват там, почват съд нещо да се занимават на плажа. Още не съм го решила как ще е точно продължението, но въпросът е, че решават да отидат на някакво място там много, където много готвено да се гмуркат. Да, защото обаче се оказва, че него място е малко забранено. Въпреки всичко отиват с лодката там на бащата на момичето или на брат. Че ли го измислих като концепция или се дръпна да
Аз първо се ходих да мисля за крайноморска среща и даже питах малко изкуствен интелект за идеи към дали и се я модифицирах. Точно така. Използвай го смело, ама не... Използвай го, защото той предложи за някакви там приятели, дето... Другото, което е тук малко се струва празничко. Не съм го премисляла, просто исках да си го издам, защото то беше толкова панели. Исках да си го направя като комиче се разгръща. Но и аз видях, че става правилно и че последствие ще трябва да сложа. Може да сложиш нещо с малко, дали в някои издания в писания слагате кламки, може да го направиш много интересно. Мислех си, че може и за геройчетата някакво описание, за следващия брой възможно, пък някаква задачка, защото гледам, че комиксите на Мики Маус. Имаш доктор, имаш кресовци, някакви такива неща за оцветяване, които може да направиш. Служи бял елемент от комиксите, извади го. Другото, което ще ти кажа, ти си го писала на ръка. Искам да го направя печат. Можеш да си направиш собствен шрифт с твоя почерк. Да е твоя почерк, обаче всичките букви да са униформени. Така че ако ще пробвай, просто си напиши един път, погледвайте и ги нареждаш. Или си го правиш наборен. Както виждаш, аз пространството и цяло го запълня, цяло и в шарфа така ги правя малко като стилистика, нали, няма никакъв въздух. И малко така наситено, не знам дали съм... Ако правиш дигитално всяко нещо на древен леер, може да го свиваш, може да го прибереш на това, тук преспокойно може да излезе отгоре. Тук нямаш нищо важно в момента, т.е. този балон отива впред. Разбира се, минава окото пред него, всички оставнеш. Първо имаш това, после може да ще изпълняваме. Така че си ги... Тук също може да закриеш част от стъпката малко. Да излиза. Но иначе като цяло добра работа. Изобщо не се срещи, защото те са важни, защото се материални. Вече това го говори с печатницата, правиш си предпечата, пускаш се на проба. Да видиш като се сгъне и горе-долу къде го пробваш, колко се реже и така. И после си пускаш тиража и си го... Да. И че идеята накрая, нали, там на историята, тия съвмукът и нали, нашия намира кораб, съвмукът много дълбоко, намира някакъв много кораб и намира някаква монетка. Обаче в последния момент ти идва да го търся, защото се е забавил, в последния момент нещо усеща в себе си. Нали, и се обръща и те в този момент идват. И тръгва. И после пак се връща. Тук гледаш и да, на ръка, но трябва с бял шрифт. Това нещо може преспокойно да го направиш тук, някъде. Другото, което е ако е дебел, тук ще имаш гръбче. В това гръбче може да напишеш името или псевдонима или там какво да сложиш, монограм, ще го слагаш на твой печат. Може да си направиш както ще бъде някакво такива сърфийски, русалски. Не, така по-видно, по-органично, защото водата не знаеш, че няма точно. Да, малко по-размита, така като балончета. Да, може да сложиш някакви отблязващите балончета, да трябва да направиш като въздух. Точно като въздух под водата. И не знам, ако искаш, знам ли ти си Аз го прегледах. Да, шрифта. Цяло. Ами за шрифта, не знам писането на ръка някак си Аз искам да го направя намаля от сериозността на проекта. Да, аз искам да го направя на печата. В смисъл такъв на компютъра ще печата. Даже и това готово да направя нещо, защото долу се слага. Аз съм тръгнала всякакви много на какви. Както правим на технологии.
съм изпразнила квадратчето. Да, един шаблон там с Ако преработиш, мисля, че ще бъде по-различно, но въпреки, че... като водещи преподаватели. Може би ако го дигитализираш като цяло и го преработиш. Някой не се буди, няма да пишете. Да, като ги смесва И може би, ако искаш да печаташ, както казах тя, остави някакво пространство просто да ти седиша по някакъв начин работа, защото в момента доста разтича навсякъде. То е по-като с описание. Тя Добре, благодаря на Кристияна. Ако имате някакви въпроси, разбрахте да... Да, съвсем сериозно. Пишете ми Телеграм, то не ви дава нотификации по някаква причина, но от време на време искам да видя какво става. И за таблата вече е другата година. Другата година вече е декември, така че. Много скоро ще бъде. Другата година... Нищо де. Бързо смешките това. До ще работим. До средата на декември вече ви запразнихме. Да. Но... Да, ако изложбата е март месец, значи всичко януари трябва да е готово. Значи аз стои го Да, с това им казах. Феврари най-късно, за да има време печати. Точно това им казах. Защото те, да, ако са колко човека, 20 на 30. Те са 30 човека, няма как да знам от сега кой ще е сериозен, защото ти можеш да идваш всеки ден, да говориш за твоята история, да кажеш ако се занимавам и чао. Дали, има ги и такива 100%. Или по последния момент всичко се направи за една седмица. Да. Както обичам да правя. Така е лихо. Да са натрупни, като животните са. Добре, ами аз тръгвам. Благодаря отново. И ако има нещо в Телеграма, съвсем сериозно. Наистина пишете някакво нещо ви. Просто ви се говори относно типография, летари и гръбчин за мен. Вече това не е работа. Благодаря. Благодарим. Ай, до следващия път. Приятна работа. Като казваш, където искате ще видим, но точно вече съм богал. Смисъл такъв, че отгоре малко да си играя да ги оформя, не изцяло да ги правя. Да, просто може да така наречен overpaint. Просто сканираш го и отгоре да преработиш, дори някъде може изобщо да не рисуваш, да играеш с ласо. Ти ще примерно аз ги изтрих тук на файлове, ги сканирам, смятам на файлове, ще сложа някакви шрифт. И тя вика, че може да го направи самия шрифт. Трябва да видя как с дела. Седи и къде блока отгоре, че как с силната си едно, окей, да сме така. Като локин на тач. Така. Надявам се е било полезно. Много даже. Следващия вторник ще рисуваме. Като ще си рисувате по работите, защото I feel like it. Просто да си дадете деца вика това време, примерно от 4 до 6, тези 2 часа, да си ги дадете където да мислите в тая насока.
да брейнстормнете и да сте тук. Идеята е да се получи такъв така наречен melting pot. Ако има някакви проблеми за решаване, да ги решим на момента с всички. Следващия петък няма да ме има. Георги ще ви пусна филм. Да, точно така. Аз ще ви ги напиша тези неща, ще ви пратя работите в Телеграм. До тогава какво на 10-ти казах, след изложбата искам възможно всички от моя списък да се съберем. Демек 30 колко там човека. Може да не са всички. Най-вероятно няма са всички, но възможно най-много хора. Пред факултета ще се снимаме. Ще разчитам на тебе. Така за спомен. С апарата? Да, точно, че с апарата ще снимаме, като и за вас да си остане за спомен и да има там да качим на социалните мрежи нещо. Така. Че, като се прави историка, какво предлагаш? Пак като разкадровка ли да се направи за по-лесно? Защото аз обикновено направо се правя с значи по-лесно? Ами, слизам, когато си правя комикс, аз директно си го рисувам както е, като оформление, така си, собствено си го мисля. Не правя предварителна разкадровка. Ами, хубаво е да имаш някаква предварителна идея какви ще са ти сцените. Нали, това го говорихме малко по-предния път. Когато нали, процеса на комикса говорихме, че е следния. Идеята се пренася от думи, да се пише сценарий. Колкото и тъпо да звучи, то всъщност не звучи тъпо, но не съм писал сценарий, не мога и така нататък. Явно е доста лесно. Ако видите за филми сценарии, за анимации, за диалог, цяло и за комикси, те са почти еднакви. След това нещо си го разпределяш на страници, какво се случва в дадената страница, съответната сцена от сценария. И това нещо после си го разкадрираш. Какво се случва? Някой ще удря някой. Друг ще пада. Да, ама откъде ще се гледа? Примерно някой пък се хлъзне. Окей, ама като се хлъзне, откъде ще ти е погледа, откъде ще е камерата, така да наречем. Дали отзад, дали отпред. Да си поиграеш, да видиш цялостно за композицията, как ще се пише това нещо в цялата страница. И така се работи на парче, да се каже. Тези неща, като ги комбинираш за едно, се получава на това страница. Ти ще се разкажа опит за леко с цвятата, но не децата. Добре, супер. Идеално. Много време от меня, така че ще гледам по-често малко шрифт, но се опитам да ги комбинирам за теб. Да, мисля, че не е имало да прекалява с штриха, реално съответно е една идея по-добре. Сега за дрехи. Но пък в ръце, крака, ако има, може би лице, може да вкараш по-меко, някак ще се пише да бъде. Защото виж колко добре кореспондира тук в ръката. На мен лично така приятно ми е да го гледам, но тук вече малко ми идва повече. Там с цвят ще го направя с този прожекция, след оптичните неща. Аз съм направил с стойности степен. Но пък и работи много добре и по този начин. Но все пак и иска се света. Да, бъде стилово си го оцелим.
трябва да е точно Гледам да има... Защото определени места, където има просто да акцентираш. В този случай е степенуване. Там, където ще заложи цвета, е различно, защото метът консоржи степени за мозга. Как се наръчна корespondира с това просто с музикалката е чукнало. Плътта и плътта се различава. Някой че които нещата не е ясно къде са. Особено е като голяма мусака. Не знам къде си. Да, моят проблем. Може да се чувстваш малко по-преди. Това е добро нещо, защото когато си направиш разкадровката, преди да почнеш да рисуваш, зависимост от твоя сцената, естествено, нали? Сега ще правиш някакви такива работи, откъде ще падаш светлината, ако пък са вътре има някаква свещ, която тя ще приява в лицето. И да, това е много важно, още преди да си почнем да рисуваш, да си виждал как си правят едни стрелчички. Ъгъла, дали ще е в долния ъгъл, горния ъгъл, пред, да. Тоест има такъв проблем, че изглеждаха все едно... На Хелуин имаше Неправилно съм ги подредил. Един беше отворен фаз, друга беше 3-4. Аз там имам да поработвам. Има тази динамика на комикса. Като ги видиш, усещаш, че се случва нещо, а не просто двама човека деца да стане. Да, аз въпреки, че няма нищо с комикса, разгледах изкуството на Караваджо, това е един от повечето за да имаш някакъв светлоизточник, който трябва да се вижда в картината. Обаче са някакви подпред пред лицата и те си виждаш такъв тъмен фон. Лицата може да се казва да се свещат. Този стрес тъжно описа, но може да добъде така по-източно мрачно време. Това е много интересно, че даже да че не изглеждаш тясно. Да. Не просто съседи, защото е ме Шкифаме чакат картина за мая. Още съм на картина, ти бях показал как ме викаш 50 пъти не излиза. Ами точно на това пречаш момента. някой път се разпала на мечко. Помощ? Нямам желание. Нямаш желание за помощ? Тръгвам. Имаш ли нужда от помощ? Това е много важно, ако увеличиш нещо. Мога да се живея. Тя е умрела. Тя е перо мортъм. Тя е зомби. Зомби от играта е. Не му умри. Си желязна смърт. Езимиено стига. Джого ли няма за къде? Как са нещата в нас? Да. Как я направите? То няма както, няма получено. Ама не, виж, отправите на Еразъм. Не, трябва да пише кондиция. Няма ли? Кога ще се връща тя? Ама пак... Еми то понеделно. Да, ама и ние трябва да се подготвят правилно. Двете страни. Бъдене с
Малки стъпки. Добре, значи Диана, как ще готови не е смисъл, тя просто трябва да ги подпише и да сте си подготвили CV-то и портфолиото. Но консултирайте се за портфолиото с друга да ви каже дали е добре, как е. Да, пак да видите някакво одобрение, че е окей. Нещо ще го прави. Като го направят. Карва Може, който ще е днес. Ще кажа, всичко е готово. Комичетата иначе върват ли така? Аз още не съм. Надявам се да канцам. Ще има Тя някой ви прати в телеграма една такова вечерна, акустична вечер, рок, евангелин, ще пеят, ще свират преди джазите, преди джаз, в оня последния клуб бяхме. Мелан, има един там Мелан Лайф. Те не остава изморена, не сме. Всички сме. И ние го направим. Личното много е една идея. И за събота вечер, само ще знаете какво да се Ние имаме да правим игра и няма просто с мен не мога. помежду другото да направим някакви промени. не съм знае дали ще празнувате. Нашето празнуване ще бъде работата. Си Или представям, че просто финализирането. Аз си за това дете бях говоря с акордеона. Ще майко са някакви студенти. Тя каже, че Добре, ще трябва да се размикат идеи.